Ивайло Йорданов Йорданов и Ралица Иванова Иванова са заявили пред длъжностното лице в общината, че желаят да сключат граждански брак. Иво Рао, време е. Иво, писането на тази клетва не беше лесно. Завинаги ще съм благодарна, че прие моята много британска покана да дойдеш в Пирин. Помня, Рао, преди 12 години, когато дойде при нас така леко чупейки пръсти и каза, че така изпуснала се пред един приятел за нашата нова година в планината и така по великобритански безиска го поканила да дойде. И наистина дойде. Сега може би само планинарите между нас ще разберат истинския смисъл на думите ми, но в живота, както и в катеренето, ще има моменти, които ще изпитат силата и доверието ни. Обещавам винаги да бъда твоя верен осигуровчик. Спокойна, търпелива и готова да те ловя, ако паднеш. Обещавам да те чувам, дори когато вятърът на живота е шумен. Обещавам да ти давам въже, когато имаш нужда от пространство и да го обирам, когато имаш нужда да се почувстваш спокоен и сигурен. Много силно. Първо аз те гонех, после ти ме гонеше, но накрая се настигнахме и се хванахме за ръка и от този момент и за миг не ми е минало през акъла да те пускам. Цял живот съм се чудил как точно разбираш, че това е твой човек. При теб, с теб, отговорът дойде някак естествено, заради начина, по който възприемаш света и хората в него. За това как умееш да бъдеш нежна и тиха, а същевременно да бъдеш силна и непоклатима. Влюбих се отново в теб, но този път не в усмивката или в очите, а в ума и в сърцето ти, в човека Ралица. Обещавам да те държа за ръка и да не те пускам, не само когато е лесно и красиво, но когато е трудно, когато е тъмно, когато не знаем точно къде отиваме. Обещавам да се смея с теб, да те слушам, да те пазя и най-важното, както казваше баба Пепи, да те уважавам. Обещавам да бъда партньор в пълния смисъл на думата. Спътник, приятел, съмишленик и мъж, който никога няма да спре да вярва в теб. И когато след години се обърнем назад, знам, че ще се усмихваме, защото това, което сме започнали днес, ще е било най-красивото ни приключение. Обичам те, Радо. Браво, Име!